Тази сутрин екипите на КАТ бяха на изхода за Варна. Масово се спираха леки и лекотоварни автомобили. Проверяваха се както задължителните за страховки гражданска отговорност, така и дали работят фаровете и чистачките. Само за два дни, по данни на КАТ, Русе са били засечени 10 нарушения. Установени са двама неправоспособни водачи и един пиян с концентрация над 1,2 промила. Петима водачи са били спрени, защото са шофирали без фарове, а един е бил хванат да управлява автомобила си без задължителния технически преглед. Шофьорите имаха близо месец, за да се подготвят за зимата. Сега обаче при технически проблем те ще бъдат санкционирани с глоби между 20 и 50 лева, а при по-тежки санкцията може да достигне до 150 лева. Акцията ще продължи до края на месеца.